Здравейте! Това е Парк Ерия. Защо? Защото ние отново сме в любимия ни парк, за да се срещнем с вас и вашите домашни любимци. А за да бъдат те доволни, нашите приятели от нечовешки магазини Доктор Стефанов са се погрижили за това. Вътре в този подаръчен плик има един ваучер за 20 лева, също едни страхотни биоразградими турбички. Разбира се, тези от вас, които получат този пакет, могат да отидат до най-близкия магазин, който е на Черни връх, за да получат и един страхотен сладолед за тяхния домашен любимец. Здравей! Здрасти! Да не се представиш и да кажеш, разбира се, кои са и тези прекрасни красавци с теб. Разбира се, аз съм Симеон, а това са Роджи и Арчи. Добре, Роджи и Арчи са каква порода? Роджи и Арчи нямат порода. Те са кучета от селото на моята приятелка. Тоест кучета късметли. Кучета много големи късметли, които са много обичани вече в големия град и се наслаждават на един прекрасен живот. На колко години са? Братчета са и двамата на година и половина. Добре, как се решихте да вземете не едно, а цели две кучета? Ами те общо бяха три. Третото вече беше резервирано. Аха. И нямаше как да оставим едното там. Тоест, решението беше бързо. Решението беше взето без да го знаем. Добре, разкажи ни къде ги гледаш в момента, тъй като ти казваш, че те са взети от село и в момента са граждани. Вече са граждани в апартамент. В началото им беше малко трудно да се приспособят към този живот, но вече са свикнали. А как седи ситуацията с съседите? В смисъл, когато не сте вкъщи, правят ли бели, лаят ли? Как е така ситуацията в това отношение? Ами правиха били в началото, вече са по-добре. Лаят от време на време, но за сега нямаме големи проблеми от тях. А иначе относно обучението, как седят нещата, успяваш ли ти ли се грижиш всъщност за това или си имате, ги водите на учител, как седят нещата? Не, аз се грижа изцяло за това, знаят много команди, изпълняват всичко, но е голяма драма, когато те са вързани и минават кучета и не могат да отидат при тях. При всички положения това винаги е проблем, когато имаш няколко кучета и една част от тях са вързани. Това е абсолютно нормално. Ето сега иска да отидат при онова куче. Да, което е пуснато. Да. Кажи ми, какви са плановете за лятото? Ще ги водите ли на море? О, не. Няма как с тях на море все още. Мъжички са много лудички, няма кой да ги гледа постоянно. Ако ние тръгнем на някъде, ще искат да вървят с нас. Така че за сега са само софийски кучета. А иначе извън София нещо на планина, хора или ли сте с тях? О, ходили сме. Това им е любимо, тичат много, много се радват, чист въздух, планина много обичат. А когато ходите на такива дълги преходи в планината, да речеме, как се грижиш за това, как се грижиш за тях, примерно когато е по-горещо, да не прегреят, правиш нещо по-специално? Ами на много дълги преходи не сме били, но винаги когато излизаме за повече от час, дори в града, си нося вода, която да им давам. Носим лакомства за команди, за разсейване, за наградки и така нататък. Тоест, без такова нещо не излизам. Тоест лакомствата са твоето оръжие, те да са тотално послушни. Тотално, да. Ето и сега имам в джоба. Я да видим сега дали Роджи, ще обърнат внимание. Седни. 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 Браво, Арчи. Роджи, седни. Браво! Виждам, че единия само, че една идея по-послушна. В принцип обратното не е сега. Заради камерата една, най-вероятно. Добре, кажи ми относно външното безпаразитяване и вътрешното. Лятото на какви интервали го правиш ти? Ами... Това за паразитите вътрешните и съответно за болхите и кърлежите, на какъв интервал го правиш? За вътрешните ми го пише на хапчетата, които са вкъщи и не знам, а за външните имам ето тези чипчета. А, ти имаш... Да, които сами си казват кога да ги сменя с една лампичка. И съм открил, че това е най-ефективното, защото мои близки приятели и роднини с кучета ползват различни методи и когато съм ги разхождал на една полянка с тях, само ние не хващаме дете. Наскоро даже презентирахме точно този продукт. Знам. Пределно ясно ми е. Наскоро презентирахме този продукт. Много е готино сега, че си говорим с него. Казваш, че ти си доволен от него. От колко време го ползваш? Почти изцяло съм с него. Бяхме с първият един месец, в който ги разхождах, с едни къшки, които трябва да стоят нон-стоп на кучето. Но когато ги оставях сами, един изяваше къщата на другия. Тоест това продължи не повече от 2-3 седмици. Взех им първите чипове и от тогава сме само с чипове. Супер! Добре,
кажи ми относно вакцинациите, ти си ги спазваш, предполагам. Да, всичко беше направено, даже вече. Не си имал някакви здравословни проблеми с тях по-сериозни. Добре, а кажи ми за, за зъбките им как се грижиш? С различни лакомства, пръчки и така нататък. Супер! Благодаря ти много, за да сте щастливи ти и те, нашите приятели всъщност от зоомагазини Доктор Стефанов, ти дават един страхотен подарък. Благодаря много. Имаш един ваучер за пазаруване на стойност 20 лева, плюс едни турбички. И ако отидеш днес или утре до магазина, който е тук на Черни връх, да, ще получите един страхотен сълдолет за тях, който те могат да изближат веднага. До час сме там. Много ви благодаря. За нищо. Чао! Лек ден, чао! Здравейте! Здравейте! Да кажете коя сте вие и всъщност коя е красавицата с вас? Ами аз се казвам Радостина, това е Ния. Добре, а Ния каква порода е? Ами Ния е смеска, доколкото знам, защото е осиновена. Супер! Между бордер коли и хъски. Да, тъй като и на мене ми направи впечатление, че е много така красива. Има краска. Има своя да, нравен доста характер. А откъде сте я осиновили всъщност? Ами от улицата, смисъл, бяха на улицата на Своге. Добре, как решихте така? Спонтанно ли беше решението всъщност да си я вземете? Ами не, просто ми се случи, търсих куче, но се оказа трудна задача и някакси ме намери. Ела тук, виж. Виж, бързо. Тоест, вие сте търсили да вземете някаква конкретна порода? Ами да кажем, че порода не бях много ориентирана. И тя си дойде в един момент при вас. Да, случи ми се, бях приемен дом за нея и остана. Супер, много готино. А добре, кажете как се справите, как ще ти е своя равна? Възпитаваме се. Успявате, предполагам. Да. Просто още малко. Кажете кой е бил най-забавният момент, който сте имали? Най-забавният, не знам. Изяла е 10 дистанционни вкъщи на телевизор. Обича ги. Тоест да разбирам, това че е не се кефи много да седи сама вкъщи. Тя е ковид куче. Така да седи сама. Добре, а как се справите тогава, когато стане сама? Съседите разбират ли, че е сама? Лая ли много? Вие. Малко я тъжно. По принцип не остава сама, защото сме хом офис. Аха, ясно. Рядко и се случва. Кажи ми, ходили ли сте на море с нея? Да. И да. Как е на морето? Много изморена. Топло е. Много. А обича ли да плува? Влиза ли? Разхлажда се във водата, ама май предпочита планината повече. А на планина казвате, че по-добре се чувства. Да, да. А с транспорта как е ситуацията? Как го понася ли го добре? Няма проблем, никакъв. Добре, малко пътува. Кажи ми, когато бяхте на плажа, точно с жегата, нали все пак, как се справихте? Нещо по-специално като грижи за нея? Еми, на сянка с вода прясна. Така. Да, но с това вода и сянка. Да. Добре, кажи ми относно вътрешното и външното обезпаразитяване. Сега през лятото на какви интервали ги правите? С къшка за външно, а пък за вътрешното всеки месец се дава хапченце. От къшката доволни ли сте? Да. Знаете, че трябва да я притягате редовно? Да. И така. Добре, кажи ми какъв съвет, примерно, ще дадеш на хората, които мислят да си вземат куче, примерно не искат да вземат порода. Да имат предвид, че не е толкова лесно, колкото си мислят, ако не са гледали куче преди това, ама пък си заслужава. Определено. Добре, това. Супер, благодаря. И сега те има един подарък за нея. От специално. Вътре имате ваучер за пазаруване на стойност 20 лева, плюс едни страхотни биоразградими турбички. И ако отидете до магазина, който е тук на Черни връх, ви чака един сладолед за нея. Ао, чудесно. И така, благодаря много. И аз благодаря.